И аз към графа. Как се усещате сега след спектакъла Поклон, чупка, поклон? Ами, така разджуркан по някакъв начин и въздигнат и по-детски по някакъв начин. Има нещо детско, което се събужда. Чисто. В някакъв смисъл пречистен. Да, но цялото нещо е толкова изненадващо някакси неочаквано, че по-добре... Да се гледа пак! Да, аз мисля да го гледам пак. Заради текстът е много интересен, а изпълнението също е живо. Живо трептящо има такава дума. Живо трептящо. Всеки път е различно, наистина. Предполагам, затова мисля пак да го гледам. Да, препоръчвам. Добре. Да, благодаря. Моля.